Леле, мале, пак много думи станаха, а пак те звучат по един и същи начин. Продължаваме поредицата от най-бърканите думи в английския. Част 4. И сега зад мене виждате трите думички чу и чу. Те пак звучат много еднакво, обаче, както ви казах и предния път, истината е в контекста. Ако разберете в какво изречение ви го казват, никога няма да ги объркате тези думи. Първото to означава до или към. И в случая ни е дадено изречението I'm going to school. Това означава отивам на училище, до училище или към училище. Запомнете го с този шаблон и готово. Първото to ни беше един предлог, а сега второто to означава също. I want to go to school too. Искам също да отида на училище. И то стои в края на изречението. Няма как да означава аз отивам към училище до. Нали, малко от контекста пак виждате как лесно може да се ориентирате. И ако запомните този шаблон, ще си решите проблема и с това to. И последното to е най-лесното, защото това е числото 2. I have two apples. Имам 2 ябълки. И ето, ако запомните тези 3 изречения в правилния контекст, то никога няма да се объркате. Помислете само колко нелепо би звучало, ако трябва да ги преведем като вместо имам 2 ябълки, аз имам до ябълки. Или аз имам също ябълки, което между другото това не е лоша идея, но, както ви казах преди това, to с двете ота трябва да стои отзад. И чисто от граматична гледна точка тук няма да е правилно. Така че все пак използвайте тези шаблони, надявам се да ви свършат работа. Ако искате още такива видеа, лайквайте и сабскрайбвайте.